В навечерието на празника на банкерите Никулден, тази вечер в малката изложбена зала на Регионалния исторически музей в Стара Загора ще бъде открита експозицията Нумизматичен салон 2023. Тя е под надслов монетите през вековете Берое, Августа Траяна, Верея, Иринополис, Буруй. Експозицията представя монети, които са открити само в самия град, но не и в околностите му или в близките села. Специално внимание е отделено на монетите, сечени от Августа Траяна. Градът е имал право да сече монети от император Марк Аврелий, началото на II век, до император Галиен, средата на III век. Между изложените монети има и такива с оригинални сюжети, като богинята Тюхия с корона във вид на крепост, с три кули, крепост на порта и други. Целта на изложбата е да покажат монети, употребявани от местното население през различните периоди от съществуването на Стара Загора, като се започна от времето на неоткритото предполагаемо тракийско Берое 4 век преди Христа и се стигне до османския период. Освен монети от разкопки са показани и монети от дарения, сред които такива от основатели и активисти на археологическото дружество Августа Траяна и видни старозагорци като Атанас Кожухаров, Димитър Сливков и Христо Райков. Посетителите ще могат да разгледат около 100 монети от фонда на Регионалния исторически музей в Стара Загора. Нумизматичният салон се организира за 12-ти пореден път.